Няма значение. Ама господина ти вери тънки всички ти ги пали. То не се знае дали на фокус. Запалете го. Чакайте да видиш, чакай малко. Намерника. Добре. Айде, запалете. Айде, гледайте. Айде, гледай. Точно са. То моментално пламва. Къде е плавно? Моментално просто трябва да се оцели къде е фокуса. Плавно. Той Кришан съди по носа с където. Фокуса. Клинч коста е. Запушва как. Той гледа, снимаш ли? Бер Грюс так срой трябва подарят. Може да починем тук пилен с кошка. Да. Пили на телефон. Я дай го, някой Казвам 1,35 Господин, Ала стойте го. 1,35 киловата. Чайте, Да, след той някой се изпирал с него, мокро ли, какво е влажно ли? Я го дайте за малко. Един мощен котлон. На всеки квадратен метър. Къщата ви има 100 квадратни метра площ, 100 квадратни метра 100 киловата. За едно домакинство му трябва не повече от 2-3 киловата. Общите... Абе... Кристиан, много пушо. 2-3 киловата... Ама ти не си на точно, не на точно. Опуши, че тук всичко бе. Аре, Фало, не си точното. Не мести му напред. Дайте още не само ти, да видим какво са. Не можахме да снимаме с нея като запали. А защо той не го държи къде трябва? Ама, ай запалете го! Що беше та гръбниче? Ще пърли в телефон, миле повечко. Ай, гледай там, фокус, център. Чаряци, марвяци, мандал, Айде, запалете го. Къде мандал са? Его, тази пламне. Като го подкарах, време отдолу. Нищо не става. Не на фокус. Бягай, човек, Не там го оцелваме, бе. Не го оцелваме фокуса, бе. Кръсте, дъвки не мога да оцелите. Една дупка има оцелите. Сега ще стане. Ами,